делихте с нас. Продължаваме темата и в студиото с историка доктор Ангел Апостолов, който е в нашето студио. Здравейте, добре дошли и честит празник. Честит празник на вас и на вашите зрители. Ами както казаха, бурен личен живот има от княз Александър Батенберг, но да продължим темата с него, там да започнем. Всъщност неговия принос тук какъв е в Съединението, защото и оттам започнахме, нали, рядко срещан феномен за българското общество, толкова много различни сфери да се обединят в една голяма цел и идеал, каквото е било съединението. Ами тук с едно изречение засегнахте два много важни въпроса. Един по един. Това, един по един. Ами ако продължим темата с княз Александър Батенберг, то някак си, за съжаление, остава малко в сянката в последствие, нали, на династията на Кобургите, нали, Фердинанд след него, нали, цар Борис III. Но това, което ми прави впечатление за него, че някакси, когато идват тук чужденци, което добре говори за нас като народ, те се привързват към нас. Това си не една чужда династия, както в последствие Фердинанд. Това си чужди династии, но човека идва тук и за няколко години, той явно се привързва към населението, привързва се към хората. Тя България е толкова хубава, няма как да ни обикне човек. Тя е много хубава, да не говорим, знаем мисиите на Юджин Скайлер, на Магахан, когато е в, нали, вечерите на нашето освобождение. И когато самият той, когато избухване, ние ще стигнем и до там, до сръбско-българската война, препоръжа се примерно да остане в София или дори малко да се изтегли към Пловдив, нали, да не взема да го принят сърбите. Как това? Това е моята страна, аз съм княз на тази страна, как няма да съм с войниците си, отива с целия риск, нали, на това за сметка на крал Милан, който е доста по-назад. И той е близо до фронта, но по-назад, докато той стига доста напред. Батенберг просто с именно с идеята. Изисквал ли се смелост от негова страна също, освен от другите инициатори на Съединението, защото в крайна сметка, след като се стига до този акт, той като владетел понася и щети заради това, че не се е съобразил с международно установените стандарти след руско-турската война и Берлинския конгрес след това. В интерес на истината, риска за него може би е най-голям. Защото той има правителство, нали, както знаем, за съжаление, тук от близките години, министри идват, отиват си, нали, но докато той като владето всъщност самия факт, нали, на неговото назначаване, това е било идеята, че той е едновременно приемлив по-малко или по-голяма степен за всички велики сили, което е доста трудно да се случи, но той има родствени връзки, както и тук стана в място в репортажа, нали, с германското семейство, има там с британския двор, нали, както знаем, викторианската епоха. В този начален период е приеман положително и от руска страна, в общи линии е приеман и от Османската империя, изобщо, нали, той е една много така компромисна фигура. И именно тук идва разковничето, че към него отговорностите са да се държи, сега ще използвам, нали, един такъв израз в кавичка, доброто момче, нали, което да тушира тук, нали, тежненията на българите, да слуша и, нали, да няма някакви такива по-радикални възход, нали, някакви по-радикални идеи тук, което всъщност става точно обратното. Той не е просто, нали, в началото са той действа, в един момент има един период малко на изчакване на съединението, но когато вече се вижда, нали, че това нещо няма как да бъде удържано, всъщност и с министър тогава Петко Каравелов, който той също така го убеждава, ние по-добре малко да изчакваме, вече и двамата вижда, че нещата набират ход. И тук е момента да кажем наистина колко важно е това събитие от историческа гледна точка, защото знаем, че обявяването е само първата стъпка, но там нататък ти каза, има велики сили, които трябва да се съобразят с това. Ами, и ние успяваме да го защитим като акт. Ами, в интерес на истина, аз, знаеш, подготвил съм от вестник Народния глас от 19 век, това е в навечерието всъщност на Съединението. Сега доколко дядо Вазов е бил наясно докъде отиват нещата, не мога да кажа. Това движение ни дава увереността, че нашия народ е млад и способен на велики чувства и желания, че у него не е загаснала искрата на благородните уния самопожертвования, с които така трагически се украси най-новата му история, че няма неприятели вече, неща да имат правото да не ни наричат народ и да ни смятат неспособни за политически свободи и съществувания. Ние, именно самата дума много хубаво звучи, съединение, тъй на парламента, съединението прави силата.
Ние трябва да си дадем сметка дори днес в деня на съединението. Всъщност ние за колко години стигаме до това съединение? Ние се връщаме на политическата карта на Европа, 1870, да кажем, 79-та година. 78-та година, там 3 марта, но Търновска конституция, приемане на София за столица. Въобще ние вече действително започваме да действаме с 79-та. И съединението става с 1885 и да кажем 86-та, когато са подписани. Официално, официално признато. Да. Това са някакви 7-8 години. В смисъл, това даваме ли сметка? Ние до тогава неща, които доста малко се имат предвид, че ние имаме един страхот, нали, икономически, разполитически, обществото се изтръгва изведнъж от кой смисъл. Това не е като, да кажем, Сърбия, която от началото на века, тя е по-автономна, нали, придобила, но все пак Гърция, тя пак още по-тя пак си е директно независима държава. Тоест, устрема е бил изключително силен и по обществото и в държавата. Много бързо се случва. Имаме друг такъв устрем в най-новата ни история, между другото, присъединяването и да кажем към Европейския съюз и НАТО. Ние дали си даваме сметка днес, че ние 97 година, аз бях още дете, нали? Ние бяхме една банкрутирала държава, ние бяхме пред гражданска война, етническия въпрос не беше решен, имаше риск, и до нас се водеха етнически войни. И ние, аз с днешните си знания, ако нямах познания как станаха нещата, ако ми кажа, че 7 години, пак за 7 години, ние ще станем членки на Европейския съюз и НАТО. Нали, ние формално ставаме членки 2007 година, но реално работата горе до 2005 година я свършваме със себе. Тоест пак някакъв 7 години. Ще ми кажа, че ние от така държава стигаме до такова ранишкахта. Не е възможно, обаче можем. В смисъл, това е идеята. Ние трябва да си вярваме, че можем. Много хубави неща каза и за съжаление ще спрем до тук, но с много хубав призив за това, че трябва да вярваме, че можем на всяко ниво и като общество и че уроците по история наистина са валидни и с днешна дата. Благодаря ти, че беше тук. Ще имаме още хубави поводи, по които да си говорим. Така се разделяме в днешния празничен ден. Хубав празник ви пожелаваме, спокойни почивни дни и ще се видим отново в понеделник.